Първо, по отношение на Република Северна Македония, аз очаквам правителството да се придържа строго към декларацията на Народното събрание, към постигнатият консенсус на Консултативния съвет за национална сигурност и към волята на българите откритите въпроси между нашите две страни да бъдат решени преди началото на преговорите за членство в Европейския съюз. Повтарям, преди. Искам също така да призова външнополитическите съветници на премиера в никакъв случай да не квалифицират македонските българи като малцинство. Това не съответства на реалността. Първо, по отношение на Република Северна Македония, аз очаквам правителството да се придържа строго към декларацията на Народното събрание, към постигнатият консенсус на Консултативния съвет за национална сигурност и към волята на българите откритите въпроси между нашите две страни да бъдат решени преди началото на преговорите за членство в Европейския съюз. Повтарям, преди. Напомням, че българската позиция по отношение на европейската интеграция на Република Северна Македония се базира на ясно определени принципи на резултати, а не на внесени отвън срокове, наложени отвън срокове и условия. И всяко отклонение на правителството от българският национален интерес ще предизвика поредната политическа криза в властта. Искам също така да призова външнополитическите съветници на премиера в никакъв случай да не квалифицират македонските българи като малцинство. Това не съответства на реалността, на конституцията на нашата съседка. Това може да катализира сериозни проблеми в нашите двустранни отношения и да взриви целият процес на европейска интеграция на Република Северна Македония.